Това е монетника, така изглежда. Разглобява се така. Първо се започва с перката. Изважда се, след това се избива ръкохватката с чукче, след което се свалят 4 болчета. 1, 2, 3, 4. След това се сваля гърба. След като се свали гърба, се въртва леко този диск обратно на часовника с ръка и с един пръст от тук се надига и се изважда. Когато се извади, следите за тази тук пружинка, която е скрита зад тия кученца. Ето сега ще ви я покажа как изглежда. Хоп. Ето тази пружинка трябва да седи по този начин тук. Ако случайно ви е избягала, трябва да си я върнете някакси и след това, нали, тук това така да играе и след това нещо се слага отгоре. Ако тук нямате проблем с тази пружинка, нещата изглеждат елементарно от тук насетне. Слагате новия диск. Първо с лявата страна натискате тези пружинки и след това натискате и той щраква. Щракнали по този начин, всичко по обратния начин, сглобявате. Да. И малко трудничко се цяват тук болчетата, особено като съм на камера. Не се натягат никога тия болтове прекомерно, но не трябва да имат и луфт. Връщаме обратно ръкохватката и вече може да направим проба. Това е общо взето всичко. Перката си я връщате по същия начин и това е.